смятам, че е добра фигурата премиер на страната в служебния кабинет. Поне до сега от професор Герджиков няма човек, който да се изказва негативно. И смятам, че това е един добър избор. Отлагането до 2 април ще да изисква някакви действия за оставане в работата на парламента за още време, което според нас не е правилно. Парламентът е изчерпан, по-бързо да се разпускаме и да отиваме на избори. Ние го познаваме. Той е публично лице, професор по право, има опит в политиката, така че нашата оценка винаги е била положителна персонално към него. Основното задължение на служебния кабинет е да направи едни честни и прозрачни избори, така че от тази гледна точка ние разчитаме и се надяваме, че този процес ще бъде по този начин. Професор Герджиков е един не само уважаван юрист, но и уравновесен политик. Така че според мен не трябва да се очакват някакви резки движения и някаква пристрастност на това правителство по отношение на провеждането на изборите. Така си мислим. Аз не познавам господин Герджиков. На коренно противоположни позиции бяхме по темата за съдебната реформа, така че това за мен не е добра новина. По чисто принципни съображения. Винаги съм бил силно резервиран към кадрите на НДСВ. Мисля, че връщането през задния вход в политиката не е най-добрия знак. А иначе виждаме един амбициозен кабинет, на който освен да пожелаем успех и да се надяваме да оправдае доверието към президента, друго не можем да кажем.